И здравейте, приятели! Днес ще играем Майнкрафт паркур. Като играме необикновен паркур, опитваме се да играем лова паркур. Надявам се да ми се получи. Доста ще се ядосвам. Изобщо не съм добър на лова паркур. Но за всеки случай да опитаме. Защо нямаме интернет? Мога да разбера защо няма. Чорт! Си 5 секунди, въпреки че не дава толкова секунди. Сега ще се обърна. Тук ще сменя нещо.
в неговия канал. Той прави видеа с смешки, така че можете да отидете там да се посмеете. Ако желаете, естествено. Сигурно може да не желаете. Надявам се да стигна с доста последователи. Никой не кара ми на сила, да знаете. Аз съм стигал до това, ама толкова. Ай! Бе, слизай. Ще умра. Ама нищо, случва се. Ма се ядосвам. Колко игри ще изиграя. Само се опитвам да, знаете, че съм слаб. В смисъл имам Майнкрафт, но съм много слаб. Имайте и да знаете, че не ме е било. Не е било. Да ми е паркури. Всеки има възможности. Сега босвам. Пак казвам в коментарите дали искате има доста игри. Говорим за мобилна игра, защото още аз играя в Fortnite. Нямам как го опитам специално неща. Така че микрофони. Ами като цяло аз съм в YouTube. Имал съм канал и преди, но просто вече правя видеа. Не се съберам за последно. Я съберам, вие сте пак. Аз вярвам във вас. Приятели. Не всички, не се признавам се, ако има някой човек, който гледа това видео, да е жив и здрав. Просто аз не познавам всички хора, ама вярвам, че ще успеем да стигнем голям брой абонати някой ден. Ама абсолютно нищо няма, което да не е възможно. Всичко е възможно. Такова и се бия. Просто... Знаете, че ай! Дъмно се дайте да пробваме нещо друго.
обновявам. Ето, може да го видите. Това е ново. Съм го виждал с месеци. 2-3 месеца, може би. И от тогава не съм го обновявал. И по този мап доста иска да е добър. Да е хубав мап. Звучи едни селени. Защото зомбите ги напават и взели. За тази заря по-точно. Тя си е нормална. Само да го намерят секундички. Да, ето тук. И слагам имена, и аз съм защо. Опит от YouTube Shorts. Гледах туториал.
как да взема как да направя това. Горе трябваше да изглежда абсолютно същия начин. Трябваше да се води къща, но като гледам изобщо при мен, ама изобщо не се е получило. Като е готов, ще направи лично за него. Той ще свърза с не е точно реклама, но ще покажа откъде съм си взел тези скинове. Това приложение се казва World of Skins. Тук можете, като влезнете, 100% и някой от вас го има, ако играе Майнкрафт. На телефон говорим и знае за такива приложения. 100% би трябвало някой да го има. Но има всякакви скинове. Има Рубик, Бебе, има Дрел, има Крипър, има Ред Блю. Има този скин, който не мога да прочета по никакъв начин. Има някакви тялочета, не знам. Опи също има. Има А, не знам защо така се казва. Има Shadow също. И показвам как действа, как може да си го сложите. Примерно, искате да си сложите кой скин да сложа? Кой скин да сложа? Кой? Извинете малко за звука ми от тази страна. Примерно, искам да сложа този. Даунлоудвам го, тук галерия. Най-много ги мразя. Малко си намалявам звука. Ако ще чуете с къв телефон, ще мъчна след 23 утра. Естествено, рекламата ще е много дълго. Така. И вече имаме Open to Gallery. Може да си отворим галерията от тази страница и имаме ето това. Или просто да отидем по нормалния начин до нашата галерия. След това, като го имаме, влизаме в Майнкрафт. Само че по-бързо така. И като вече сме влезнали в Майнкрафт, показвам за тези, които не знаят. Само зареди тази съблекалня по-бързо. Така. Редактиране на герои. Просто го потвърждаваме, че го изтриваме. Създаване на герой. Отиваме на такова, не на коси, чакайте. Къде отидем? Чакайте, че аз не съвсем... Да. Ето тук, мисля, че беше. Избор на скин. Само показвам пак, влизам от тук, където
отиваме на третото. Също става и за фалшиви Майнкрафти. Такива Майнкрафт игри. Не мога да отида. Чакайте. Да. Така, на третото сме. Натискаме тук. Избор на скин. На нов скин. Чакайте, че в момента ми бъгна. Айде. Ще трябва, значи, пак да излезна и да влезна. Видяхте, като цяло влизаме тук, влизаме в галерията, слагаме снимката и като сложиме тази снимка, която сме взели, като я сложиме, избираме или голямия модел, или малкия. Сега ще се опитам да го направя. Така. Влизаме пак в Майнкрафт. Някой път бъгва, нормално. Така, само по-бързо заради сплекалнята. Така, окей. Избор тук, избор на скин, тук галерия. Натискаме Among Us или скин, който сме избрали. И тук има разлика, това е слабия, мисля, че скин. Вие ще се ориентирате по рамената и по височината. А това е дебеле, примерно се избираме този, слагаме го, излизаме от тук. Без да пипаме нищо, само слагаме скина. Избираме си някой и вече го имаме този скин. И така може да използвате това приложение и за други такива подобия на Майнкрафт. Благодаря, че гледахте това видео. Оставете един палец, абонирайте се за канала. Ако естествено ви е харесало, може да напишете пак някой коментарче. Вие бяхте с мен Чочко, или както цялото ми име е Чавдар. И благодаря за вниманието и лека вечер, защото аз снимам този клип вечерта. Така че лека вечер ви пожелавам и ще се видим в някой друг клип. Чао!